Традиции. Обаче съм решил с някое друго парче да малко да го променя това нещо.
и да внася малко по-друго звучение на народната музика с някои. Дали фукора ще се храни. Значи... Thank you.
мама умаше. Pa je otakle nazva. Koji drugi? Dobar den. Starši lejtenant Bogdanov. Svobodno. Slušam. Dobri jutro. Pijanice. Če ja snimam malko... Siluzet. Himko. Hvatale, spustam putak Himko. To ne li Himko vrata? Ne. Ба, влака избяга. Леко остан. Май путай, бро. Норд се плацили, бе, къде бягате? Я са фана и аз така. Да са фани и двама. Виждаш ли се ти? И виждаш се. Да. А, така е ти. Брат, после. Пострашни са полисменти. Избълни викове. Ще бъде вас, когато запира, получата. Вижте ли къв? Сега малко се затворим, какъв пуша, бе, какъв ще? Нищо не е. Нищо не е. Ама и това ще бъде гапа. Погледни уху!
Погледни го е тоя малка да си кандил, преди като тираджа. То на тираджите се появява една болест, се казва плосък шофьорски гъс. Какъв артистичен смях. Аз видиш, който кажа ми заявя, го снима преди да не е изял. Преди има доказателство. Документира гадния пес. Който малко ще бъде лов за план, че сме да така. Изхвърнете на отпадъци в туристо на река Лева. Забървен. Глоба от 500 лева.